Джордж също иска да прави балончета. 4. Пепа, Джордж, не бива да играете с храната си. Извинявай, татко. Пепа, щом харесваш балончета, защо не си играеш с това? Да, моята смес за балончета. Джордж, хайде да правим балончета в градината. Пепа показва на Джордж как да прави балончета. Two. Първо, потопи пръчката в сместа. После, поеми дълбоко дъх и духай. Балонче! Джордж, сега е твой ред. 6. Потопи пръчката в сместа. Дръж я изправена. Поеми дълбоко дъх и духай. Джордж полага усилия, но въздухът му започва да свършва. 7. Джордж, не духаш достатъчно силно. Знам как да помогнем на Джордж да прави балончета. Потопи пръчката, после я вдигни и я размахай. 0. Балонче! Ако тичаш е още по-хубаво. Чакай ме! Джордж се забавлява, като прави балончета, а Пепа се забавлява, като ги пука. 1. Обожавам балончета! О, Боже! Сместа за балончета свърши. Си ми старата тенис ракета. Кофа, сапун, тенис ракета. Но какво прави татко? Първо ми трябва вода. После сапун. Сега тенис ракетата, моля. Благодаря. Сега гледай. Еха! 2. Татко си направи собствена смес за балончета. Елате всички. По-внимателно, да не се подхлъзнеш. 3. Нищо ми няма. Добре ли си, татко прасенце? Да, добре съм. 4. Татко е направил най-голямото балонче. О, майчице, разлях цялата смес за балончета. Сега вече не можем да правим балончета. 5. Но може да скачаме в калните локви. Вижте! Сместа за балончета на татко е направила голяма кална локва. 6. Пепа, покажи на Емили къде да се качи палтото си. Да, мадам Газела. Всички си имаме кучка палтата. Тази е за теб, Емили. Емили закача палтото си на своята кукичка. 7. Сега, Емили, с какво би искала да играем днес? Боички, глина или конструктор? Не знам. Може би конструктор. А другите какво избират? Боички, глина или конструктор? Конструктор! Слончето Емили се справя добре с конструктора. H. Направи го пак!
вече не се стеснява. Емили, искаш ли да играеш на любимата ми игра? A. Коя е любимата ти игра? Скачането в тални лъкви! И на мен това е любимата ми игра. Татко, водата студена ли е? Ами малко. Вятърът е издухал топката от езерото. Извадихме късмет. Да. B. Какъв късмет наистина. Беше дълъг ден. На нас, Джордж, изобщо не ни се спи. Може ли да играем в градината? Но вече е време за лягане. Може ли малко да поиграем навън преди лягане? Моля те, мамо. Моля те, тат. Една възраст. Ричард иска да види динозавъра на Джордж. Не! Джордж и Ричард винаги плачат, когато играят. Играта заедно е забавна. C. Джордж харесва Ричард. Ричард харесва Джордж. На Джордж и Ричард им харесва да играят заедно. Здравей, Пепа! Здравей, Джордж! Дядо, какво правиш? D. Правя цветна градина. О! От тези семенца ще поникнат красиви цветя. Пускам семената върху почвата. После ги покривам с малко пръст. О, къде изчезнаха? E. Семената са изчезнали. Много странно. Сигурен съм, че сложих тук семена. Да, дядо, видяхме те. Вече ги няма. Трябва да използвам още няколко. F. Както казах, просто пускам семената на земята. Една малка птичка яде семената на дядо Прасенце. Ей, остави семената ми! Всичките ми семена заминаха. Коремчето на малката птичка. G. Още две малки птички също ядат семената на дядо. О, виж! Къш, къш! Какъв е този шум? Бабо Прасенце, Какво е плашило? H. Плашило е сламен човек, който плаши птиците. Каква хубава идея, бабо Прасенце! Ще направя плашило. Елате всички! A. Довиждане, птички! Ще направим плашило! Това е градинската барака на дядо Прасенце. Тук има много неща, от които да направим плашило. Първо ни трябват две пръчки и малко връв. B. Ще намерим! Пепа е намерила пръчки. Джордж е открил връв. Добре, ще вържа пръчките, за да направя тяло. C. Баба е намерила малко слама и стара турба. Чудесно! Ще сложа сламата в торбата, за да направя главата. Сега ни трябва дреха за плашилото. Една торба с стари дрехи. О! Джордж е намерил рокля. Глупав Джордж! Господин Плашило не иска да носи рокля. Пепа е намерила палто. Много добре! Джордж е намерил шапка. Много добре, Джордж. D. Господин Плашило се нуждае от лице. Точно така! Искате ли двамата с Джордж да нарисувате лице? Да, моля те! Джордж рисува очи и нос. Пепа рисува устата. Фантастично! E. Господин Плашило е готов. Малките птички търсят семената на дядо Прасенце. Виж, малките птички се върнаха. Не се тревожи, Пепа! Господин Плашило ще ги подплаши.
Получи се! Господин Плашило прогони всички птички. F. Като и носят шапките, шаловете и палтата си. Аз ще вдигна покрива. О, да включим отоплението. Това е паркът. G. Пристигнахме! Мамо, защо всички листа са червени и жълти? Защото е есен, Пепа. През есента става доста по-студено и листата променят цветовете си. H. Бррр, доста е ветровито. Да играем футбол, за да се стопим. Мой ред е... О, не трябваше да отива в тази посока. A. Вятърът подмята топката насам-натам. Топката отиде в езерото. Ще използвам пръчката, за да я стигна. Малко по-далеч, татко. Внимавай, татко прасенце. Не се тревожи, за малко да я хвана. О! B. Татко, водата студена ли е? Ами малко. Ето ти шапката, Джордж. Този път си я дръж. C. Коя е любимата ти игра? Обичам да скачам в скални локви. Само, че тук няма много локви. Само куп скучни сухи листа. А какво да правим с сухите листа? Не знам. Аз съм... Музика. Много добре, Сузи. D. Играчка. Не, Мета. Марки. Морков. обичаш моркови, нали, Ребека? E. Всички тези предмети показват нашия живот. Мадам Газела, какво ли ще е бъдещето? Какво мислиш, че ще бъде? Мисля, че в бъдещето ще живеем на Луната. F. И всичките ми приятели ще дойдат на посещение. G. Аз ще летя с космическа ракета. Здравей! H. Ще запишем съобщение за хората от бъдещето. Кажете здравей на бъдещето. Здравей на бъдещето! Сигурно A. сега вече живеете на Луната и ходите на почивка на Марс. И летите с космически ракети. Чудесно! B. Вече е почти време за прибиране от дома и всички родители са пристигнали. Мамо, татко, направихме капсула на времето. А, татко прасенце, идваш на време да помогнеш за дупката. Да, разбира се. C. И те си направиха капсула на времето. Така беше. Заровихме я до едно малко дърво. Може ли да я изровим? Да, мисля, че е заровена ето тук. О, D. мислех, че дървото е много по-малко. Хо-хо, това беше много отдавна. Дървото доста порасна от тогава. E. Намерих нещо. Капсула на времето.